Здравей! Ако си търсиш нов спининг сет, имам точното решение за теб. Той е подходящ за пастърва и кефал. Ето от какво се състои. Въдичката е FL Merle 026 грама акция, 1,98 дължина, който перфектно пасва с макара FL SP размер 1000. За този сет съм подбрал два вида влакно, 02 и 04 по японска номерация, 120 метра, 8 нишково, което е перфектно както за пастърва, така и за кефал. Нека сега сгубя въдицата, за да я видите какво представлява. Ето може да видите, акцията си е бърза, цветово си пасва идеално, балансира се отлично. Цената за този комплект е 106 лева. Както казах, има опция ние да ви навиеме влакното, може и сами да си го навиете както прецените. Към този сет подарявам и по едно воблерче. Ето това, което е подходящо както за кефал, така и за пастърва. Това е от мен. Чао и респект да фиш!